Здравейте! Аз съм Мариана Векилска. Това е България в 60 минути в четвъртък, 14 декември. Започвам предаването с същата тема, с която вчера започнах, но продължение по нея. Проверяват основното училище във врачанското село Крушовица заради 7-годишното момиченце, подлагано на системно домашно насилие, включително принуждавано да живее в кокошарник без топлина и дневна светлина. Публикацията от сайта ни, както виждате, BNT News BG. Инспекторите проверяват дали в училището са направили всичко възможно и са реагирали на случая в момента, в който са имали информация и подозрение, че има насилие над въпросното дете. Сигналът за детето, държано в кокошарник, е подаден преди седмица. А ето и някои от сюжетите в днешното ни предаване. Жена загина, защото пресичайки натоварен път, избегна мръсен и тъмен подлез. Днес го разчистват. Пациентите имат право на безплатни профилактични прегледи всяка календарна година. Нашите екипи днес са в Пловдив, Русе, Благоевград, Бургас, Варна, Сливен, София. Ще видите точките и на картата. Ето сега. Или по-скоро. Добре, да, ето ги. Наживо предават Андрей Кичуков, Владислава Миланова, Нивелина Няголова, Стоян Радев и Галена Паскова. Виждате част от репортерите ни след секунда. Ето ги. Андрей, здравей. Какво разказваш днес? Здравейте. Днес се гмуркаме в водния цикъл на Русе. Ще видим приключили мащабния проект за реконструкция на водната и канализационна система на град Русе, какво следва от тук нататък и как всичко това ще се отрази на крайната цена на водата. Влади, към теб, здравей! Здравей, Мариана! Днес се включваме от новооткрития, открит пазар в Благоевград, където вече се появиха проблеми, но какви са те, ще разкажем след малко. И към Нивелина, здравей! Здравей, Мариана! Днес сме на гости на пожарникарите от Варна, за да получим от тях безценни и професионални съвети как да ползваме правилно отоплителните уреди и как да избегнем риска от инциденти по време на коледните и новогодишните празници. Продължаваме тема, която започнахме вече, но това е сезонна тема и е важна, така че има място в нашето предаване. Започваме! Разчистват двата подлеза в района, на които вчера в Пловдив 82-годишна жена загина, след като беше блъсната от камион на общинската комунална фирма. Пенсионерката е пресичала на пешеходна пътека, когато камионът я връхлетял. Според хората, които живеят наоколо, те масово се отказват да ползват двата подлеза заради лошото им състояние. Без осветление и скупища буклуци, разказват Николай Решинов и оператора Стоян Станчев. Гергана Добрилова живее в района на инцидента. Според нея тежките катастрофи тук са чести, защото участъкът, известен и като източната порта на Пловдив, е един от най-натоварените в града. Според жената има нужда от промяна в работата на светофарната уредба на възловото кръстовище. Да се направи за тези, които завиват надясно, да е, нали, отделен по същия начин и тези, които завиват отляво. Този подлез се чисти. И в следващия момент пак от една част от гражданите се замърсява. Армия от служители бе необходима, за да се разчистят за пореден път двата подлеза на входа на квартал Столипиново. Предполагам, че след около седмица ще бъде в подобно състояние, така че ще се наложи отново да го почистваме. Едно от най-важните неща е да се възстанови осветлението и да се предприемат мерки, така че то да може да бъде запазено. Защото в повечето случаи, след като многократно е възстановявано, издържа по няколко дни, след това бива изпочупено. Ще се предложи и да бъде увеличен броят на патрулите на общинска полиция. След поредния инцидент на пътя, а и лошото състояние на подлезите в района, от общинската власт обмислят въвеждането на видеонаблюдение и по-строг контрол на достъп. Ще направим всичко възможно да заложи в бюджета рехабилитация на въпросните съоръжения, което предполагам няма да е кой знае колко капиталово,
осветление, ограничаване на достъпа в тъмната половина на деня, за да може да се запази тази инфраструктура. Паралелно на това могат да се ползват пешеходните пътеки, когато не е натоварено с трафик в тъмната част на деня, а когато през деня има доста трафик, тогава ще може да се усъвместява и съоръжението, което да се ползва спокойно от гражданите. Полицията и прокуратурата продължават работа по случая с прегазената пенсионерка. 58-годишният водач на служебния автомобил е задържан. Тестовете му за алкохол и наркотици са отрицателни. Плоскости провиснаха от тавана на новооткрития пазар в Благоевград, който струва почти 2 милиона лева на общината и беше открит в края на лятото. Опасен ли е вече пазар за хората? Владислава Миланова сега ще ни разкаже и прави своята репортерска проверка. Влади, заповядай. Здравей, Мариана. Ние сме под навеса на новооткрития открит пазар в Благоевград, както казах и преди малко. Част от проблемите, които имаше тук, вече са отстранени. Например, вече липсват разкъртените и липсващи плочки, които спъваха хората, особено по-възрастните хора и майките с колички от града. Тях ги няма и в момента е равно. Паркингът е чисто нов и освежен. Освежен е и целият външен вид. Но още когато беше открит пазара, хората разказаха за различни проблеми тук, като това, например, че навесът няма никакви прегради, които да пазят при дъжд, при сняг, а пък лятото от слънцето, което напича и разваля стоката. През последните седмици тук се появиха и провиснали плоскости, точно на навесът над нас, които са вследствие от влагата, въпреки че влага тук не е имало кой знае каква, тъй като декември месец, също така и ноември, нямаше много снегове и дъждове в Благоевград. За това ще говорим след малко и това колко е опасно съоръжението, има ли някаква опасност за търговци и за хората през пазарните дни, но нека първо да видим репортажа. Само преди 4 месеца официално заработи новият открит пазар на Благоевград. С настъпването на есента влагата успя да проникне в плоскостите на тавана и те започнаха да висят. Жителите на града отново се запитаха имало ли е контрол при строението и подбора на материали за съоръжението. То сега през лятото го пуснаха. През лятото колко има? 2-3 месеца има. Много пари ми, не знам. Тие проектанти, тие каквото са мислили, какво са правили, не знам. Но не може да за толкова кратко време да отлагат. То ще има и по-студено и по-топли дни. Около 2 милиона лева дали са похарчени по предназначение? В България нищо не има по предназначение. Половината са откраднени най-малко. И за нали един месец мина? Ими, кой ще да повече? Търговците на пазара не могат да бъдат спокойни под провисналите плоскости. Опасяват се да не се отчупят парчета от тях, които да застършат живота им. Как може да не те е страх, например? Ма да се надяваме, че има достатъчно винтове, гледаме, че и че няма да паднат. Да пази Господ. И ми опасно, да може да падне, например, когато е точно пазара, може да падне върху главата на някой. Друг проблем е липсата на тенти. Заради това лятото слънцето напича и разваля стоката. Зимата пък снегът и дъждът мокрят продавачите. Когато вали дъжд, ни пръска в очите. Значи, за красота, като го погледнеш, е красиво. Но иначе направо е неудобно за пазар. Трябвало малко по-ниско да има някаква стреха от тук и от тук, за да може, като вали дъжд, сняг, да пада назад, а не в нас. Недоизмислено. Направо много пари се вложиха. Единственото, дет направиха хубав асфалт, защото тук преди това се изпобиха сумати хора. Майки с колички не можеха да минават, стари хора падаха. На този етап няма течове на вода от покрива. От фирмата изпълнител са уверили, че няма опасност за хората, а проверки на плоскостите се правят често, за да се избегнат инциденти. Оговорката ни е такава, нали, да го наблюдаваме през цялото време и ако като стане по-сух период, ако не се би трябвало да се изпънат отново. Един вид като паркет, както се надува, но след това се прибира. Ако има напуквания или по-сериозни от това, което е за момента, да им се обадиме да дойдат да си ги отстраняват. Гаранцията е 8 години. Ако се наложи да се предприеме спешен ремонт заради напукване на някои от плоскостите, за няколко седмици пазарът може да се премести на закрито.
Сега ще разговаряме с инженер Майя Костадинова, която е главен експерт инвестиционна дейност към общината в Благоевград. Здравейте, разкажете ни най-напред, има ли опасност за хората, които пазаруват и за продавачите тук? Здравейте, няма никаква опасност за ползвателите на съоръжението, тъй като установени са леки деформации в дървените пана, които се намират около при осветителните тела. Причината най-вероятно, освен атмосферните условия, е и по-слабото укрепване на самите плоскости, тъй като има възникнала невъзможност от самото осветително тяло. Проблема е по-скоро естетически, няма никакъв проблем, смисъл да се ползва пазара. Кога се правят ли се огледи и периодично ли се правят те, през какъв период, така че да сме сигурни, че няма да се напука и някое парче все пак да не се отчупи? Огледи се правят почти всеки ден и от управителя на общински пазари, и от нас, от страна на възложителя и от изпълнителя. Уведомени са както всъщност и архитекта по проекта. Намерено е решение за справяне с проблема, като паната допълнително ще се укрепят в зоната на осветителните тела. Кога ще се случи това? Все пак още има гаранционен срок, нали така? Точно така. Гаранционният срок е съгласно наредба 2, така че минимум 5 години. Ще се случи в най-кратки срокове. Както казах, архитекта всъщност даде своето становище за едно допълнително укрепване, което ще бъде в най-кратки срокове осъществено. Добре, благодарим ви. Ние ще проследим тази ситуация тук и дали ще продължи да изглежда поне добре пазарът, който, както вече казахме, хората смятат за нефункционален. Пади, благодаря ти. При всички положения не е нормално пазар, който е на колко 2 месеца, в края на лятото, след като открит, 2-3 месеца, каквото и да му е, и най-малката дръскотинка да има и обелено нещо, не е нормално. Да не говорим пък да висят някакви пана, които, както ти каза, от влагата било, ама то пък не било много влажно. Изобщо много е лесно винаги да се оправдаваме с времето и, както виждате, властите по места често го правят. Сега към Русе, заради вечната русенска тема, водният цикъл. Какво отражение ще даде подмяната на водопреносната мрежа на цената на водата? А отговорите търси Андрей Кючуков. Андрей, здравей! Здравейте! Тук до мен е управителят на ВИК дружеството в Русе, инженер Милев, който ще ни каже на първо място въпросът, който интересува най-много русенци. Приключи ли целият ремонт, цялата реконструкция на ВИК мрежата? Да, мога да потвърдя, че всички строителни дейности са завършени. Изключително труден, мащабен проект, както за нас като ВИК оператор, така и за град Русе, и за гражданите. Бих искал да маркирам още един път основните неща, които са изградени по проекта. На първо място изграждане на канализация за двата квартала Средна Кула и до Лапите, както и довеждащ колектор до градския канализационен главен колектор. Също така са присъединени двете индустриални зони, източна и западна промишлена зони. И така всички отпадъчни води се довеждат до пречиствателна станция за отпадъчни води и няма заустване на непречистени отпадъчни води в реките Русенски Лом и Дунав. Над 44 км канализационна мрежа са изградени. Другия основен компонент са двата довеждащи водопровода за града от помпена станция 2-ри подем до 3-ти подем, които осигуряват надежно водоснабдяване на града за поне 50 години напред. Това, което най-много усетиха гражданите, са подмяната на водопроводи и изграждането на тежки канализационни съоръжения, както задържателния резервуар на булевард Христо Ботев, така и други по булевард България и улица Ария Ребична,
количеството метража, който се изгради за такъв кратък период от време, създаде страшно много неудобства, както на всички живеещи в града, така и на нас като работещи в ВИК. Това са повече от 70 км водопроводни подменени, някои от тях на повече от 100 години. И това води до надежно и много по-малък брой на аварии и прекъсване на водоснабдяването. Благодаря ви. Нека да чуем сега и хората какво казаха, какво мислят за този ремонт, подменил, чухте, десетки километри ВИК мрежа. Трябва, когато се полагат новите тръби, след това малко по-бързо да се асфалтира. И тогава нещата биха били по-добре. Хората си разнимтиха колите калотия. Не знам кой контролира нещата. Започва се нещо, не се довършва, оставя се така. След това просто целият град е като Бейрут. След тези ВИК ремонти, аджаба, поглежда ли някой къде са махнати пътни знаци? Има ли стопови? Махнаха ги и до там. Два пъти го правиха ремонт на ремонта, точно на кръстовището, на Плиска. Вървете да видите как е пропаднало. Ние, където живеем, нямаме проблеми с ВИК-то. Изобщо не сме имали. ВИК-а ремонта, знам, че е наложителен. Знам, че има много проблеми. Трябваше да бъде едно необходимо зло. Очаква се и повишаване на цената на водата от следващата година. Трудно ще го възприемат това хората. При положение, че все още има неремонтирани улици. Не знаем всъщност колко добре е всъщност спрямо качеството, каква точно е ползата. Но те толкова много цени се вдигнаха на всичко, че водата е сигурно една от последните неща, което се вдигна. Ами, чухте, хората така имат различни мнения. Едната част смята, че прекалено дълго са били разкопани някои улици. Други обаче казват, след като са закопани, се е наложил нов ремонт. Защо се получи това слягане допълнително на почвата или какво се случи всъщност на някои места в града? Основно някои улици стояха неасфалтирани по-дълго време поради две причини. Първо, поради технологични нужди. Не всеки водопровод може да бъде изграден и пуснат веднага в експлоатация. За да осигурим постоянно водоснабдяване на целия град, има изградени участъци, които изчакваха да бъдат изградени други участъци, към които да бъдат подвързани. Това са чисто технологични, специфични ВИК начини на работа. Няма как да ги разберат хората. Другия основен фактор за забавене е, тъй като съвместно с общината подписахме няколко споразумения за съвместно асфалтиране и нямаше как да напаснем изграждането и графика на нашите строители да стане толкова прецизен с избирането на изпълнителите от страна на общината, така че да могат да бъдат асфалтирани в по-кратък период. Но това така или иначе вече е направено и е приключен това неудобство. Неизменно услугата се подобрява. Споменахте подменената ВИК мрежа, нови тръби, които дават възможност да се намалят авариите. Как всичко това ще се отрази на цената? Цените в действащия бизнес план, одобрен от Комисията за енергийно и водно регулиране, са заложени така, както е сметнато и реализацията на проекта, и съфинансирането от страна на дружеството. И има множество показатели, над 30 показателя, които влияят върху качеството на услугата. В момента действащите процедури са такива, че комисията всяка година, в края на годината, прави доклад, предложение и след това излиза с решение,
са определени на цените за всяка следваща година. Крайна сметка, каква цена се очаква да бъде водата в Русе? Малко над 5 лева. Благодаря. Това е с вода, канал и пречистване и ДДС. Благодаря ви. Това е от тук, колеги. Разбрахте, проектът е приключил. Водата в Русе ще бъде около 5 лева. В най-скоро време ще научим и от общината защо, кои улици ще бъдат тепърва ремонтирани, довършени, за да бъде и по-удобно на русенци. Андрей, благодаря ти от името на целия град Русе и сега продължаваме във връзка с нашето здраве. Здравно осигурените пациенти, знаете вероятно, но ви напомняме, имат право на безплатни профилактични прегледи в рамките на годината. И тъй като годината изтича, сега ще ви припомним какъв е пакета с профилактични дейности в България, който можем да използваме, т.е. да си отидем на тези прегледи до края на годината. Разказва Теляна Цанова и оператора Никола Генчев. Стефка е диабетик от 9 години. Казва, че навременната профилактика може да спаси живот, тъй като е открила своето заболяване с рутинно изследване. Пуснаха ни изследвания за урина, за кръв. Сигурно нямаше да знам, че имам диабет. Трябва да се правят такива профилактични прегледи. Пакетът за профилактична дейност за хора над 18 години включва очно изследване, оценка на психичния статус, измерване на кръвно налягане, електрокардиограма, както и изследване на урина. Освен това, веднъж на всеки 5 години имаме право на пълна кръвна картина. Взимат се и чернодробни проби за установяване функцията на бъбреците. На годината веднъж личният лекар ми се обажда и идвам на профилактичен. Защо е важно да се изследваме? Ми трябва да видим показателите на кръвта, на сърцето, правят кардиограма. Пациентите имат право и на така наречените инструментални изследвания, които се поемат изцяло от здравната каса. Всички жени, които са от 30 до 39 години, подлежат всяка година на профилактичен преглед на гинеколог и изследване с цитона маска. Това е във връзка с профилактика на рака на маточната шийка. От 30 години до 50 през 2 години им се назначава ехография на млечна жлеза. Това е във връзка с профилактика на рака на млечната жлеза. Мъжете също могат да се изследват безплатно. Мъжете над 50 години, на всеки 2 години се назначава един хормон, простатоспецифичен антиген, който така се завишава при някои случаи при рак на простатната жлеза. Голяма част от пациентите обаче отказват да извършат своите профилактични прегледи, въпреки че те се поемат от здравната каса. Аз чувствам здрав, затова не ходя. Много често, няколко години преди да се появи заболяване, то се отразява в изследването, отразява се в инструменталното изследване. По принцип, дали знаете, българиня се страхува нещо да му има. Нали, някаква така психологическа бариера. Сега съм добре, за какво да се прави изследвания. На мен може би няма да ми се случи такива неща да ми открият. Пациенти се оправдават и с липсата на свободно време. 50% от хората не ги вършат нещата. Назначавам, примерно, ехография на млечна жлеза, консултация с гинеколог, кръвни изследвания. И идва пациента по някакъв друг повод след 3-4 месеца, казвам, направихте ли всички неща? Не, нямах време. А от лекарския бранш предлагат допълнителен ден отпуск за профилактичен преглед. Освен безплатни изследвания, всеки пациент може да смени своя личен лекар 2 пъти в годината през месеците юни и декември, а начинът е лесен. Отива се при новия лекар с здравноосигурителната книжка, тя са и сини книжки, която пациентът има и се обръща към новия лекар за смяна. Това е процедурата. Няма нещо да се ходи в здравна каса, такива неща. И още един съвет. При смяна на личен лекар е хубаво да се носят епикризи или резултати от предходни изследвания, тъй като личните лекари все още нямат достъп до здравните досиета на пациентите. Ето какво още ще видите до края на предаването. След малко Хриси Балинска, което вече е в студиото, ще ни каже на ски или на разходка ще ходим през почивните дни, а може би и на двете. 4 дефибрилатора от най-висок клас са монтирани в 2 училища и 2 спортни зали в Благоевград. Сега продължаваме темата за предпазването от пожари на домовете ни в сезона, в който се ползват много отоплителни уреди. Нивелина Няголова предава на живо от Варна по темата. Нивелина, здравей!
Здравей отново, Мариана. Да, така, изключително важно е в именно през зимния период да дадем ценни съвети на хората как правилно да използват отоплителните уреди, защото студено е, предстоят празници и нека всичко да мине гладко и да запазим само едни прекрасни спомени. Мой събеседник е главен инспектор Антон Ангелов, който сега ще ни разкаже за това. Нека първо да уточним. Има различни видове отоплителни уреди. За всеки от тях, какво е най-важното, което трябва да знаем, като ги ползваме? Здравейте на всички. Ще започнем с печките с твърдо гориво. Изисква се минимално отстояние 50 см от горими и трудно горими повърхности. Когато се поставят върху горима основа, трябва да има подложка, която е пак и негорима. В предната си част трябва да е 50 см, в останалите си страни трябва да е около 25 см да излиза извън уреда. Другото, което е много е важно, самата сгория и отпадъците от горението да се изхвърлят на места, които са пожаробезопасни, с цел да не се създават пожари. Комините, димоотводните тръби е необходимо преди сезона отоплитване да бъдат почистени от сажди и наслагвания. Другото, което е много важно, комините трябва да са измазани отвътре, отвънка, да не се нарушава тяхната цялост. И се забранява също така самото разпалване с лесно запарими и горими течности. По отношение на други уреди, нафтовите печки, изискванията там са други. Забранява се наливането на нафта по време на когато печката е загряла, както и се забранява да се запалва самата печка, когато горимата камера е пълна с нафта. По-скоро тя трябва да се източи или просто да се премахне и след това да се извърши необходимото запалване. Електрическите уреди масово се ползват. Трябва да се използват стандартни уреди, без да са правени някакви поправки, като за там едно от важните неща е включването в контакта, както и самата мрежа, трябва да е оразмерено да поеме необходимия товар. Като за тази цел и самите предпазители, бушоните трябва да са стандартни. Не се допуска усилване на бушони, предпазители, понеже това ще доведе, може да доведе до загряване на електрическата мрежа, понеже тя може да не е оразмерена за този товар. Другото, което е, мога да кажем и за газовите печки, там пък имаме забрана да се ползват под кота терен, включително и съхраняване, използване на такива уреди, като там всичко трябва да е изправно, говоря кранове, вентили, лицензирани бутилки. Това са основни. Правилно да е поставен и вентила също така. Добре, това, което ви показа оператора току-що, Мариана, всъщност е един от пожарните автомобили, който е готов. Ако при всяка една секунда, ако се подаде сигнал за някакъв инцидент, да могат пожарникарите да тръгнат. Днес разговаряхме с хора, които и ги попитахме на какво се отопляват и как точно използват своите уреди. Нека да ги чуем и тях. Относно опасността от пожари, с климатика нямам такива опасения. Стига толковата инсталация да е вред. Винаги изключвам и като съм там, винаги е включена печката. Там съм до печката, никой път не оставам, като изляза, да кажем, затварям отпред това, което да не гори, нали? Или кои да за по-дълго загасяме и те ми страхувам се иначе. Тоест винаги електроуредите, отоплителните са под ваш надзор? Да, така е. Иначе се страхувам. Винаги проверявам дали е изключено всички, когато ме няма. Когато съм вкъщи, няма проблеми. Сега предстоят коледните и новогодишните празници. По-често ще си бъдем вкъщи, но също така има и много осветителни тела, които включваме, за да повдигнем духа за празника. Да ни кажете какво трябва да внимаваме сега, когато навсякъде всичко свети в тези коледни лампички. Предстои и фойерверки да се ползват. Какви са вашите съвети? Стриктно спазвайте указанията на производителите. По принцип, пиротехническите изделия са за използване за навън, където няма опасност от възникване на пожари. Съответно, ако нещо е пиратка, е запалена, хвърлена, не е гръмнала, не отивайте пак да я запалвате, защото има опасност. Другото, което е самите елхи,
които са в повечето случаи са изкуствени, които се използват и има голяма опасност от възникване на пожари. За по-сигурно елхата е отдалечете от пердета и от други неща, като най-важното е, понеже се използват тип римски свещи, ракети и други, самите тераси ги почистете от горими материали, затворете си прозорците, не оставяйте самички децата, обърнете внимание на трудно подвижните хора. Това са в общи линии. Така, от вашия поглед, по-отговорни ли станахме ние хората по отоплителния сезон, по време на празниците или... Хората ставаме все по-отговорни, това е лично мое мнение. Предполагам, че и на други ще е такова. Добре. Ами, Мариана, най-общо казано, много бяха съветите, повечето от тях естествено изключително цени, но най-важното, което трябва да знаем е да не оставяме без надзор отоплителните уреди, да бъдем изключително внимателни, малко време да отделим, за да разберем дали всичко е наред с нашите уреди, за да можем после да се отпуснем и да се забавляваме и да имаме едни прекрасни топли празници. Точно така, и контакти, и щепсели, зарядни, всичко това да бъде изправно. Важно е да се инвестира в това, защото много често сме свидетели именно на такива източници на пожари. И така, докато се радваме на сравнително топла късна есен и не използваме толкова активно отоплителните уреди, сега през почивните дни ще ни се наложи да надуем печките, защото ни очаква драматично време, както казва Хриси Балинска. Нали не. Така? Здравей, Хрис. Добър ден. Драматично, със сигурност не е израз, който използвам специално за времето, но със сигурност ни очаква много динамично време и категорично рязко и съществено застудяване, така че ще имаме нужда от топлина. И това не е ли драма, кажи? Събота и неделя. Има драма от всякъде. Зависи от гледната точка. Както говорихме и предишния път, пък студеното време помага много за убиването на вирусите и за каляването и на децата, и на нас, вече порасналите деца. Но искам преди да преминем към времето в събота и неделя и кой от двата дни е по-подходящ за туризъм и разходка на открито, да покажа картата с предупреждение за утре. Код жълто и код оранжево, нека да я видим, е обявен в цялата страна за очаквани проливни валежи. Я, виж каква картинка. А, ето излез. Да, за съжаление, оттам ще се пренесем в една по-различна реалност. Код жълто и код оранжево за проливни валежи, обилни, от първо дъжд, които са с предстоящото застудяване, ще преминат в сняг, ще има условия за снежни виелици и действително ще има драма по пътищата отново, особено по планинските проходи в Североизточна България. Но това е утре в събота. Нека да преминем към следващата карта с уикенда. През нощта срещу събота в цялата страна ще вали сняг, а в следващия ден ще... Направо на неделя ли искаш да отидем? Не, исках да видим двете карти с събота и неделя. Дайте ги, колеги, двете карти в двете плазми. Хубаво от всякъде да ги виждам. Уикенд, да. За да и може тук да карта, и там карта. За да може да се види, че неделята, това исках да видя, неделята е по-подходящия ден за туризъм, но ето, вижда се слънцето, тъй като ще има и слънчеви часове в неделя, с което обаче пък сутринта температурите ще паднат при разкъсване на облачността, винаги е така, но категорично неделята е по-добрият ден. Нека сега да видим картите детайлно, първо събота и след това неделя. Съботата е с повсеместни валежи, които в Северна България ще спират, така че в Северна България ще има и условия за разходка. В неделя валежите навсякъде ще спрат, но пък застудяването ще продължи. И тъй като вече е зима, акцентът е към планините, студено ще бъде в планините, в събота ще бъде и с снеговалежи, но запалените скиори със сигурност няма да пропуснат. На следващата карта ще видим
Боровец и Пампорово откриват сезона още утре на 15 декември, а в събота ще заработят съоръженията и в Банско. Витоша все още са в профилактика. Гледали се прогнозата и много добре се получава. Да, и да завършим с слънцето винаги, дори да залязва. Това е един кадър, хванат от нашият колега Деси. Деси Христозова, едната от двете редакторки на България 60 минути. Да. Един в момента Лора Скорчева в апаратната, чуваме и гласчето от време на време. И по този начин се идвете. След всеки залез има и изгрев. Да, красива снимка на Деси. Хриси, благодаря ти. Ние продължаваме сега с история за добрината. Да сториш добро и да привлечеш още хора в различни благородни каузи. Това е история от Благоевград, където вече има 4 автоматични дефибрилатора в 2 училища и 2 спортни зали в града. Те са купени и дарени от група приятели, които преди години основават фондация. Започват да организират благотворителен футболен турнир и със събраните средства се опитват да развиват града. Каква благородна кауза. И то хора, които проявяват постоянство в благородството си. Антония Сокалинска и оператор Иван Терзиев разказват за тях. Езиковата гимназия в Благоевград е първото държавно училище в страната, в което има такъв дефибрилатор. С този апарат, в случай на сърдечен арест, се оказва първа помощ. А бързо направената дефибрилация не само спасява човешкия живот, но пострадалият може да бъде напълно излекуван. Всички наблюдавахме случая на световното първенство с футболиста Ериксон. Той беше спасен и реабилитиран посредством ето такъв дефибрилатор и върнат към живота буквално. Идеята е да избегнем чакане на линейки и колкото се може повече хора да могат да окажат първа помощ. Над 40 души от Благоевград са преминали обучение и знаят как правилно да използват автоматичните дефибрилатори. Показаха ни как се работи с него, от кои страни на тялото се залепят тези плоскостите. Той спомага сърцето да заработи отново и човека да бъде в съзнание. Такива апарати са поставени и в трето основно училище, в спортния интернат и плувния комплекс в Благоевград. Все места с активен детски спорт. Надяваме се, че и тази година ще успеем да съберем дори повече средства и да продължим с нашата идея и да поставим поне още 4-5, колкото успеем. Сърдечните проблеми и смъртността е на първо място на глава население в целия свят. Искам през вас на медия да отправя апел и към държавата, и в частност към управлението на Благоевград, тъй като нашата фондация е доста скромна и малка. Нека ние сме началото, но нека все повече хора да седнем да помислим как можем да обхванем по-голяма част от територията на града. След 4 успешни благотворителни турнира, при които са събрани над 90 000 лева, в края на месеца предстои петото издание. То ще бъде на 22 и 23 декември в спортната зала Скап Топара на Югозападния университет. Всичко започва с това да се опитаме да дадем пример. Но, както знаем, доброто е заразно. Зареждане факта, че виждаме хората, които не посещават, виждаме хората, които имат доверие. Все пак финансовите средства, които сме набирали през годините и сумите сами говорят по себе си, колко хората вярват в нас и колко не подкрепят. Доброволците, които помагат за футболния турнир, тази година също са двойно повече. Миналата година емоциите, които изпитах, бяха прекрасни и тази година със сигурност пак ще участвам. Миналата година бяхме само 5 човека като цяло и тази година вече сме двойно, така че до година сигурно пак ще се удвоим. Закупуването на автоматичните дефибрилатори съвсем не е първата благотворителна кампания на организацията. Двете родилни зали в Благоевградската болница са напълно обновени и модернизирани със средства, осигурени от футболния турнир. След малко в България в 60 минути се включват на живо Стоян Радев и Галена Паскова. Откъде ще чуем и видим от самите тях сега. Здравейте, колеги, Стояне, първо към теб. Здравейте, аз се намирам в Сливен, на един от най-натоварените булеварди. Това е булевард Братя Миладинови, за да ви разкажа заедно с моите събеседници какви нови мерки за безопасност на пешеходците се предприемат тук от един наистина амбициозен и предприемчив дамски клуб.
и по много закачлив начин се представя всичко това, но след малко ще научим повече. Галена, здравей и на теб! Здравейте и от нас, по-специално от Пловдивския район Северен. Ще разберете как може едновременно и да рециклирате, и да нахраните бездомно животно. Продължаваме след малко. Направо насочваме вниманието си към безопасността на движението. Днес Сливен имаше акция «Пресичи безопасност Боби и Кели». Инициатор е сдружението Inner Wheel Club Сливен, които поставиха 5 фигури на деца на най-натоварените пешеходни пътеки в града. На тържеството гостуваха героите на кампанията, явно Боби и Кели, а подробности сега ще научим и ще видим от Стоян Радев и Иван Янев. Та, кои са Боби и Кели, Стояне? Куклите Боби и Кели са познати, обаче в Сливен не са познати. Сега ще ни разкажат кои са куклите Боби и Кели. Това е доктор Красимирова, един от организаторите при мен. Тя ще ни каже малко повече какви са тези кукли. Здравейте! Куклите, триизмерните кукли Боби и Кели са част от националната кампания «Пресичай безопасност с Боби и Кели». И мисията на тези кукли е да насочат вниманието на шофьорите преди пешеходните пътеки, а именно да осигурят предимство на пешеходците и на децата. И от друга страна да се насочи вниманието на пресичащите деца преди да се хукнат стръмглаво през пешеходните, да спрат до куклата, да се огледат внимателно и тогава да пресекат. Днес имаше едно така много интересно занимание за деца с клоуни, с Боби и Кели. Какво показахте на децата? Това е един открит образователен урок по безопасност на движението. Да припомним пак на децата най-важните знаци, маркировката, какво сигнализира светофарите и ако има полицаи до пешеходните пътеки, да им припомним най-важните неща, които трябва да знаят, пресичайки. Вие отскоро съществува клуба тук в Сливен. Защо решихте точно с път на безопасност да започнете? Това е първата ни голяма кауза, откакто съществува нашия клуб в Сливен, защото мислим, че ако успеем да направим превенция и да спасим поне един човешки живот и да не се случват пътно-транспортни происшествия, сме успели. Това е достатъчно значим въпрос, а именно пътната безопасност и всички злополуки, които се случват. Затова избрахме такава кауза. Закъсня ли Сливен обаче с Боби и Кели, защото в много други градове сме ги виждали тези кукли? Така, има над 35 поставени кукли в страната, но мисля, че е по-добре късно, отколкото никога. Така че вече имаме 5 поставени кукли. Новината ни от тази седмица е, че имаме дарител, който прояви желание да купи и да постави и 6-та такава. Така че се надяваме да предадем доброто нататък и куклите все повече да увеличават броя си. А скъпа ли е една такава кукла? Да, скъпа е. Е, колко е? Колко скъпа е? Достатъчно скъпа, но благодарим на всички дарители, които се включиха в нашето събитие. Събрахме средства да направим тази кауза, да направим и няколко по-малки каузи през годината. Мислим и да продължим с темата път на безопасност. Така че благодарим още веднъж на всеки един, който се включи в нашата кауза. Ясно. Към вас за възпитателния ефект към шофьорите. Аз искам да благодаря, че отразявате това събитие, защото освен всичко останало, всички ние, които сме част от този клуб, ние сме майки, които се опитват да се грижат за безопасността на децата си, за децата на Сливен. Така че моят апел е към всички шофьори и към всички родители, нека да говорим на децата си, нека да бъдем по-внимателни, нека наистина да се грижим за възпитанието на нашите деца и за живота на нашите деца. И сега към полицията. Главен инспектор Илиян Иванов. Здравейте. Николов, извинявам се. Господин Николов, какъв е възпитателният ефект? Шофьорите ще забележат или просто в началото ще ги забелязват, после няма да им обръщат внимание на тези кукли? Това, което наблюдаваме откакто са поставени, е, че има положителен ефект. Най-вероятно сте прав, че първоначално ще е такъв. Впоследствие няма да им обръщат внимание, поне тези водачи, които са тук местните. Но доколкото разбрах, куклите са поставени така, че да могат да бъдат местени и това е идеята да се местят на други проблемни места тук в град Сливен. Сега
отново към хората тук, доктор Красимирова, имаме едно последно, един последен въпрос. Той, макар и от скоро да са куклите тук, все пак имаме една счупена. Така, защо се случва това? Така, дразни ли някой това? Не мисля, по-скоро е, според мен, била ударена от децата, все още им се радват, предизвикват интерес. Добрата новина е, че куклата може да бъде поправена и ще бъде съвсем скоро монтирана отново. Завършваме с добри новини, с още една кукла, която ще бъде дарена и една, която ще бъде отремонтирана, макар и сложена съвсем така отскоро тук. Това е към момента. Стояне, благодаря ти. Винаги намираме време за подобни така, инициативи, акции, кампании, защото това е израз на гражданското ни общество, колкото и да е крехко то и колкото и трудно да се гради. Ето, виждате гражданско сдружение, което прави нещо с някаква благородна кауза. Така че си струва да разкажем за него и за тези дами. Сега продължаваме от пътната безопасност към един любопитен случай. Каква реакция може да предизвика обява в социалните мрежи за коледен подарък – кола? Кой се отзовава и кой се кандидатира да получи този подарък? В случаят е истински. Млада дама реши да дари старата си кола на семейство в нужда. Какво последва? Михаил Диков и операторът Анатолий Грозданов разказват сега. Карин Иванова е на 25 години от Кюстендил. Живее в София и работи в сферата на козметичната индустрия. Вместо да продава старата си кола, решава да я подари на семейство в нужда. Публикува предложението си в социалните мрежи и получава вълна от реакции. Доста време се чудих дали колата да бъде подарена или продадена и средствата да бъдат дарени за някоя благотворителна кауза, но реших да опитам да я подаря. Реакциите по принцип повечето бяха положителни, но доста бяха и така лично мен така ме засегнаха някои от коментарите, защото бяха от сорта на ама тя защо подарява такава кола, защо не е някоя по-скъпа и все си мисля, че трябва да сме малко по-човечни. Напливът от желащи да получат колата затруднява момичето да осъществи добрите си намерения. Аз имах във всички социални мрежи общо може би над 7000 съобщения. Не успявам да прочета всичките, но повечето, които успях да прочета, аз съм потресена от това какви хора има. В смисъл, някои просто искат колата като втори автомобил, други искат да я подарят на сина си за рожден ден, докато на мен идеята ми е да по-скоро да е на някое семейство, което реално ще има нужда от тази кола. Защото когато сте с деца, знаете колко е трудно предвижването, особено зимата, детски градини, училища и така нататък. Карин се надява да намери подходящо семейство за колата до края на месеца. Обмисля също да я продаде и да даде парите за кауза, която да помогне на някого в нужда. Всъщност, може би Карин е най-добре да прозвани домовете, социалните услуги, там където има възрастни хора, деца с в неравностойно положение, с специални потребности. Може би такава институция ще е най-добрия стопанин на нейната кола. Иначе чудесен жест, благороден, браво за това. Сега към Пловдив, който се включи в градовете, в които вече има автомати за храна за бездомните животни. За съжаление, в града и в областта продължава тенденцията да се изоставят и изхвърлят новородени, а и възрастни кучета и котки. Галена Паскова ще ни каже къде се намират автоматите за храна и как приемат жителите тяхната поява. Галена, здравей отново. Здравейте отново. Сега вече наистина с конкретика мога да кажа. В момента екипа ни е в парк Рибница. Това е един от парковете в район на Северен в Пловдив. Зад мен виждате и единият от автоматите, вендинг автоматите, в които пускате празна бутилка ПВЦ и съответно с така доброто желание да нахраните някои от бездомните животни. За съжаление, както вече и Мариана спомена, това е, не знам как да го кажа, феномен, може би, най-вероятно за цялата страна, защото ако отворите социалните мрежи, ще видите безкрайни десетки, стотици постове на хора, намерили новородени котета, завързани в турбички покрай контейнери, кучета изоставени пред вратата, примерно на зооветеринарния приют в Пловдив, други животни, гледани години от стопаните си и захвърлени след това, когато животните вече са стари, така че знаете за всички тези истории, за които сме разказвали десетки пъти. Сега
само да добавя, че другият от автоматите се намира в район Тракия. Този, който е тук в парк Рибница, обаче е отскоро тук, защото преди това е бил на друго място, кое наложи промяната. Въпрос към директора на зооветеринарния комплекс, общинското предприятие, Георги Божев. Здравейте, господин Божев. Добър вечер, добър вечер и на жителите на БНТ. Тук така наречения код е Куче Мат, среща одобрението на хората. Там да. В предния адрес на улица Аленмак, ако не греша, какво притесни хората? Ами, непосредствено в близост до детска кухня, както и майките са били заведение, притеснени. Вече е приместен? Вече е приместен, реагирахме. Може би са прави хората, но това са схеми, които се предоставят от районните администрации. И вие сте ги изпълнили. И ние изпълняваме желанието на районната администрация. Добре. Сега предполагам и колегите виждат, т.е. зрителите виждат в така кадрите, които в момента тъкат, че ние сме не само на територията на Пловдивски парк, ами тук е пълно с площадки за разхождане на домашни любимци. Това е изключително посещавано място. Даже и в момента, колкото е да е тъмно, така има такива, които се разхождат, но ние също имаме изненада за вас, за нея след малко, понеже стана въпрос за този куче кот комат, който се намира на ново място. Искахме да разберем как приемат неговата поява тук жителите, притежатели на домашни любимци, майки на малки деца, които се разхождат. Мариана, предлагам да чуем и да се върнем отново. Идеята е много добра. Ако може повече хора така да се агитират да направят нещо подобно за и бездомните животни, които са без значение дали ще са кучета и котки. Тъй като това е голям минус, забелязвам, нали, в България. Бил съм в други държави. Там много по различен начин се грижат и в България това липсва. Като жител на района, виждате ли бездомни животни? Имат ли те нужда от грижи? Имам доста кучета, между другото, които са бездомни. Еми има, то като всяка животинка, то се е живо същество, има си нужда от храна, от вода, така че добра идея. Приветствам тази идея. Трябва ли да има повече такива апарати в Пловдив? Еми да, няма лошо. Трябва да се полагат грижи, да се гледа съвестно животното, не... Да се изоставят. Не да се изоставят. Вместо да се хвърлят тези бутилки или да се рециклират за пари, много по-добра е идеята. Да се инвестира дори и малко, но за животните, така поне дори да нямат подслон, поне може да се осигури храна. Чухте позицията на хората. Сега, както се казва, да направим показно, господин Божев. Днес ми се е паднало да пускам бутилки с благородна цел. Сега ще видим дали ще имам бутилка. Имаме ли бутилка? Имаме бутилка. Добре, хайде да пробваме. Не случайно пускаме бутилка. Добре. Я да видим сега. Ето ги нашите гранули. Сега имаме и кой да ги консумира, Мариана. Време е да покажем нашата изненада. Тук имаме една дама и един господин. Те нямат имена, защото очакват техните стопани, които най-вероятно сега, може би, благодарение на нашето предаване, ще си намерят да им изберат самите те имена. Това бяло куче, което виждате, бяло кафяво, е с различни очи, доколкото разбирам. Едното е синьо, другото кафяво беше, нали? Точно да, така. Да. Едното синьо, другото кафяво. Така че може и това да му е късмета. Мариана, това са само част от тези, които... Дейвид Бауи, да го кръсата ми добре. Всъщност, то е женско, но както и да е, примерно Иман може да бъде. Все пак е свързано с Дейвид Бауи. Но да кажа, че това са само... Здравейте! Здравейте! Как сте? Много сме добре. Искам и да... А вие сте с един малък домашен любимец. Добре, това всичко е наживо, само да кажа в момента. Предполагам, наживо сме по БНТ. Приветствате идеята за храната за бездомните животни. Да, приветствам я напълно, обаче искам да кажа, че това беше поставено предизборно и ние всеки ден идваме тук. И когато сме поставили пластмасови бутилки, това никога не е пускал нито храна, нито вода. Аз преди малко пуснах бутилка и то пусна храна. Ако искате, дайте да пробваме. Пък сега може да имате късмет. Сега
чакайте да кажа. Чакайте да кажа нещо. За предизборно не знам дали е окей да говорим, защото първо едва ли е предизборно. Апаратът е преместен от друго място, защото там майките са протестирали. Всъщност двата апарата, единият е в район Тракия, другият е в тук при вас и са дарени от фирма и се стопанисват от общината. Така че дайте да видим дали ще стане сега. Ако искате, пускайте. Да. Всеки ден сме тук и всеки ден поставяме пластмасови отпадъци, за да може бездомните кучета да се хранят, но никога не е пускал нито. Господин Боже, заради нас ли го заради? Нека само да уточним, че в крайна сметка машината има някакъв капацитет и тя не може да поеме до определено ниво и не може да поеме повече. Господа, понеже ни се изчерпа времето до края, ние сме наживо и предстоят новините. Господа, виждам, че разхождате расови кучета. Бихте ли се осиновили? Чудесно! Дайте да го видим. Понеже това са животни, които... Без порода са. Без порода ли? Много е красив без порода. Аз искам да кажа, добре, нека да бъде поддържано на време. Аз много се радвам за това, което сте направили. Това е страхотно просто за бездомните кучета. Много ви благодаря за тази ваша позиция. Те са най-невинните. Има нашите и много кучета. Котки. Господа, благодаря ви много, но наистина но времето ни да се изчерпи. Така е. Добре, сега, господин Божев, нека да завършим с това. В крайна сметка, колко кучета са осиновени тази година при вас? Тази година 181 кучета са осиновени от приюта в град Пловдив. И няма място за останалите. Няма място, капацитета е пълен. Е с ограничен капацитет, за съжаление, само 90. Колко в момента чакат осиновяване, включително и тези двамата? 90 броя чакат осиновяване. Пак казвам, приюта в Пловдив е доста ограничен капацитет. Можем само да мечтаем капацитета на софийските приюти, но в крайна сметка моето убеждение е, че мястото на кучета не е в приютите. Това никой не го успорва. Това е дом, докато намерят нещо постоянно. Господа, вашите кучета са послушни, за което ви адмирирам и ви поздравявам. Сега имаме време само да завършим. Тук продължаваме да хапваме, но първо, второ, трето и десерт, преди да почнат новините. Само да кажа, може би видяхте в така рамките на нашето включване и сайта на зооветеринарния комплекс. Там има снимки и кратка история на всяко едно животно, което чака осиновяване. Има изключително така драматични случаи. Питбул с счупено краче, което е влязъл в офис да потърси помощ. В момента той продължава да е в комплекса вече с ампутирано краче. Животни изоставени от своите стопани, животни изоставени пред вратите на зооветеринарния комплекс. Така завършвам. Тук в крайна сметка сме пред Коледа и Нова година. Нека да бъдем отговорни и в крайна сметка един, мисля, че много хубав коледен или новогодишен подарък е да приберете едно такова животно. Не са просто думи, защото аз отглеждам едно коте, което е родено на улицата и се радвам на неговата любов. Да е живо и здраво, дават много любов, тройно и четворно и десеторно на тази любов, която получават животинките. Галена, благодаря ти. Наистина, нека да завършим с такъв призив. Не изоставяйте, бъдете отговорни, направете така, че да не се размножават домашните ви, дворните ви животни, за да няма жертви и понеже съм чувала завързано в гората куче, което да умре от глад само и само да не се прибере вкъщи, поне ако изоставите ги, изоставите някъде, където има за тях помощ.